Да, Добре, ти си страхотно. правил си на времето структурите на Възраждане. Какъв съвет би дал ти на Ивелин? Между другото, той чува. Ивелин чува, премисля и взима решение. Ти си правил всички структури на Коцето за Възраждане. Половината. Не са всички, половината са. 30% да са. Каква идея би му дал ти за предстоящата надпревара изборна, която ще бъде жестока? Защото тук става въпрос за прякото оцеляване на Бойко и на Шиши. Тук ще бъде кръв. Аз си мисля, че Ивелин не трябва да се приближава твърде плътно и твърде близко до Радев, защото голяма част от тези, които са от калибъра на от сегашния размер на наличието на величие в парламента, разбраха, че техните дни са преброени просто заради феномена на Радев, че народа вижда в него спасител, въпреки че той честно си казва, че не е спасител, и ще се юрнат да се опитат да станат рибе прилипало към голямата бяла акула под название Радев, защото иначе те не могат да наскочат 4% бариера и ще трябва да гледат парламента само отвън, като опозиционери. Ивелин не трябва да я прави тази грешка. Ивелин има капитал, какъвто Радев никога няма да има. Ивелин има точно този дух и, как да кажа, състрадателност и взаимопомощ за хората из цяла България, без значение как се казват, от каква националност, от каква религия са, от какви политически, ако щеш, виждания са, да подпомагат всички. Нещо, което много малко... Всъщност, пак казвам, само Волен е правил нещо подобно. Нещо подобно, различно, но само Волен го е правил. Така че Радев това няма да го направи никога. Радев, вижте, то е много просто. За да може Радев да стане премиер-министър, на него му трябва 3 неща. И да всеки човек, който все още не е бил в парламент. Първо му трябва административен ресурс, т.е. трябва му структури на партията. Не му трябва просто партия носител. Партия носител има кандидати, знам ги даже поименно, те ще му ги предоставят, ръка ще му целуват, няма проблеми за това. А ще му трябват именно това партийно строителство, което Ивелин, между другото Костадин в това отношение е много добър. Костадин е добър като сеяч, като създател на структури, той е безкрайно трудоспособен и обикаляше наистина неуморно, но след това никой не се занимава и това е все едно да бучнеш фиданка и после да оставиш на плевелите да изидат. Точно това правеше Костадин, като към тия структури той се обръщаше само в 2 случая. А, избори, Б, протести, С, за ваша сметка. Това правеше Костадин със структурите. Докато Ивелин също съди структури. И тия структури, които ги съди, обаче са съвсем друг идеен заряд. По съвсем друг начин се отнасят към него. Съвсем друго е напълването на залите. Аз такова напълване на залите не съм виждал. И този капитал първо е много ярък и много висок и второ е много чуплив. Много бързо, тия, които сега много го обичат и много го харесват, много бързо ще се разочароват. Дадах вече 2 примера с Итана и с Костадин и с другите там свръхочаквания, които бяха. Неговото нищожество в мадридския шмекер обещава 800 дена, след това всички го намразиха. Ма цели 800 дена продължаваха да чакат като бодали, като кон на празна ясла, разбира се. Но в случая Ивелин няма да има тази възможност. Няма да има такъв ресурс от време, защото събитията вече са страшно сгъстени. Което означава, че наистина Ивелин трябва да се учи бързо и трябва да има добри съветници и да има добра кадрова политика. Той направи няколко много тежки подхлъзвания, които никога не трябва да повтаря. Първото беше избора на Ники Марков, въпреки че хората го предупреждаваха. И втория на поредния шпионен. Да. Освен това, следващото беше едно гласуване, където не беше момента да гласуват за джавелините. Трябваше правилно да разбере настроенията на хората, каквито и разумни и рационални, ако щеш дори в полза на държавния интерес доводи да има, той трябваше да прецени настроенията на хората, че хората това го гледат крайно отрицателно. Третия случай беше това, че направи свои близки съветници, Мустафа Емин ли се казваше, и Кольо Парамов. Кольо Парамов е за евро против българския лев, т.е. евроинтеграция и прочее. Мустафа Емин е човек с, меко казано, лошо миришеща биография. Мустафа Емин закара величие на Тюркян Чешма да се снимат, което накара доста българи се задава въпроса интересно, а величие ще вземат ли Мустафа Емин и тия хора, които бяха на Тюркян Чешма, да се снимат по същия начин, със същото уважение на Гара Боново. Ако има равновесие, тогава е честно и справедливо. Ако обаче отиваш на поклон само при едните, това звучи зле. Това звучи неразбираемо. Защото аз знам случая как беше убито детето Тюркян. Знам го от местни.
по-голямата част от хората знаят само, че е убито едно 11-месечно, няма годинка детенце, което е било в ръцете на майка си. Ситуацията е, човек трябва да знае какво е станало в Момчилград тогава. Тогава войничетата са били много малко. Мисля, че бяха 2 или 3 ниви хора, които са пристигнали с един БТР. 3 ниви, това са 12 човека, един БТР са около 8 човека, няма 20 човека, срещу тях е няколко хилядна тълпа. Отпред на тази няколко хилядна тълпа, майки, деца, не мъжете, майките и децата. Тълпата реве, въоръжена, вили мотовили, тия хора имат огнестрелно оръжие, срещу тях, ако не открият огън, ще ги изколят, ще ги сгазят. И тръгват срещу тях. Правят предупредителни изстрели във въздуха, един от тия изстрели удря сграда, рикошет и така попада в Тюркян. Така я убива. Никой не е стрелял на месо по хората. Никой не е искал да убива дете. Тия обаче, които излизат на протест, защо валят на предната линия първо жени и второ бебет? Това каква отговорност е? Защо ги слагаш като жив щит? Какви са тия чълнами Ислямска държава, Хамас и други там подобни джихадистски изпълнения? Отпред да слагаш най-беззащитните, най-малки. Защо ги рискуваш? Тръгнал си да ги убиваш тия хора, а отпред слагаш тия, които не могат да се защитят от твоите. Как става това? Защо не се знаят тия неща? Всичко е иначе опаковано в момента, че лошата, страшна, кръвожадна комунистическа власт е убила бебето. Никой не е искал да убива бебето. Просто те са произвели изстрели не на месо. Ако беше на месо, нямаше да има Тюркян чешма. Щеше да има цяла алея в гробищата. Цяла алея. Това са вътрешни войски с автоматично оръжие, по един пълнител да изпразнят просто които са отпред и щеше да има 50-60 трупа. Автомат Калашников, ти си хора, услужил си, знаеш, в тълпата ще мине през трима. Първия ще го мине, втория ще го уби, в третия може и да ни спре. Но може и да спре. Или бяхме в армията по времето на тези събития. Ама никой не пита Пеевски, защо дядо му е ръководил тия отряди. Никой не го пита. Нещо удобно крият тези неща. Нали? Това число. На тяхния водач. Уважаеми господа, искам да задам последни 2 въпроса към доктор Пасков. Единият е сериозен, другият е малко с чувство за хумор. Сериозният въпрос накрая, докторе, ако утре ни спрат тока, интернета и достъпа до банковата сметка, какво остава от нас? Какво е онова нещо, което не могат да ни отнемат, колкото и резолюции на СЗО или директиви на Европейския съюз да гласуват? И втория ми въпрос за довиждане с чувство за хумор е, чия е Крим и чия е Гренландия? Това, което не могат да ни отнемат, е домашната ракия. От нега нямаш право да вариш. Трябва да плащаш акциз, данъци, такси. Те може да се отнели на думи и на документи. Истината е, че никой не е спрял да вари ракия, в случай, че е решил да вари ракия. Добре, значи ако са отнели, това означава, че са ни отнели вече всичко. И от тук нататък няма какво друго вече. Край. Или се предаваме, или ставаме и тръгваме. Чие е Крим? Аз ще ви кажа, чие е Крим. Крим е на Съветския съюз. Украйна е на Съветския съюз, не е на Русия, на Съветския съюз. Белорусия е на Съветския съюз, защото разпада на Съветския съюз е абсолютно незаконен, както по вътрешните закони на страната, така и по международните закони. Това, което е направено на Беловежката пуща, в Вискули между 8 и 9 декември, от 8 до 9 декември 1991 година, е действие, което, забележете, на 17 март 1991 година в Съветския съюз е проведен всесъюзен референдум за това искате ли да бъде запазен и съхранен Съветския съюз или не. 73 нагоре процента от гласувалите републики, а някои над 90%, са гласували за съхранение на Съветския съюз. Това е точно 9 месеца преди Беловежката пуща. Тоест, в годината, в която е гласувано на референдум, на всесъюзен референдум за съхранение на Съветския съюз, 9 месеца по-късно, 8-9 декември, се събират 3 от 15-те републики. Те са 15 съюзни републики. 3 не е даже и половината. 3 е 1/5. 3 се събират и казват, ние трябва да преподпишем съюзния договор. Те се събират, за да преподпишат съгласно референдума.
Но тогава излиза Леонид Макарич Кравчут, мисля, че беше ли Данилов, че няма значение как, той е шефа на КПСС за Украина и казва, ние тук преди един месец направихме един референдум тук в Украинската съветска социалистическа република и решихме да се отделим като Украина. Какво ще кажете ви по този въпрос? Ти да си вземеш Беларус, ти да си вземеш Русия. Какво ще кажете, бе? Как ще правиш референдум в годината, когато е имало вече всесъюзен референдум и Украинската съветска социалистическа република е гласувала 70% за съхранение на Съветския съюз? Интересно е, че никой не го задава този въпрос. Елцин казва, тук е Бурбулис, той е един от също тия. Той е по документалната част по оформянето. Я, напиши тук нещо така, дето да го подпишеме и тук. И така, Бурбулис сяда, работят там. Интересно е, че охраната не ги застрелва. Интересно е, че охраната на охраната ни застрелва охраната за да ги застрелва, защото това е явно държавно предателство, измяна. Тримата подписват и развалят Съветския съюз без, пак казвам, 3 от 15-те. Те звънят по това време на Казахстан, на Нурсултан Абишевич Назарбаев и му казват, ела при нас поне 4 да сме, че 3 съвсем малко, бе. Той му казва, вие луди ли сте, вие нормални ли сте, вие мерзавци, негодници, вие Съветския съюз ли искате да разрушат? Казаха му домилял Съветския съюз на човека. А на тримата руснака, белоруса, малороса, великороса не им домилял Съветския съюз. Такива мерзавци и предатели го разрушават. Така че не е въпросът, че е Крим. Въпросът е, чии са Русия, Беларус, Украина и всичките останали. Деца си мислят в момента, че са държави, а всъщност са някакви лимитрофи. Някакви колонизирани смачкани държави, които са в нашето положение, независимо от размера си и независимо от географията си. Всичките са такива. И в Москва пристигат и до 1993-1994 година управлява корпуса на американските консултанти. Ма като казвам управлява, имам преди буквално. До всеки един кабинет, на всеки един министър, на всяка една държавна агенция има кабинет на американския консултант, който управлява всичко. И когато свършва това пряко американско управление, колониално, на руската вече уж федерация, тогава те се заминават, като оставят корпуса на отгледаните и обучените от тях олигарси, които вече, както ви описах, знаят на кого да носят не куфарите, а самолетите с парите за тях. И тогава на 96-та година на Елцин, понеже обрулването на държавата е страшно и кошмарно, те му помагат с 6 милиарда за изборите, които той губи, обаче Зюганов, шефа на Комунистическата партия, той в момента е на Комунистическата партия на Руската федерация шеф, го заплашват, че ще го убият и той признава, че Елцин е победител, въпреки че печели Комунистическата партия. Защото виждат какво правят със страната. Така че не е въпрос изобщо, че е Крим. Въпросът е, чия е Съветския съюз, чия е Руската империя. Нито е на предателя Путин, нито е на негодника Зеленски. Между тия двама Владимировци аз избирам Александър Григорьевич Лукашенко. Той е единственият от тримата, който става. И двамата Владимировци са огън. Не остана. Тъй, че Крим няма отношение тук. Крим, знаете ли? Не, тая е друга работа. Разбира се, обаче аз трябваше да сме в тренда напоследък. Този въпрос вече не го задават, може би откакто Гренландия излезе на сцената и така не с чувство за хумор в лошия смисъл на думата, но напоследък доста го задавам този въпрос. Надявам се, че правилно ме разбрахте, защо го зададох. Много добре го разбрах. Аз между другото знам кухнята в големи подробности на това как беше взето решението, чие беше решението Крим да стане руски. Аз съм сигурен, че една огромна част тук са при мен 649-650 човека току-що станаха. При вас предполагам, че са толкова. И на каналите ви. Сега дума ще го видя. Още по-добре. Много повече. Крим е излиза на референдум на 18 март 2014 година. Само, че към 23 или беше 24 февруари същата тази година, т.е. малко по-малко от месец преди тази дата, тук в Димитроград, Джерито го знае Палермото, което вече е Феникс, дойде при мен и специално ми се обади един нашенец, който живееше и работеше в Крим отдавна, от десетилетия имам предвид, и който беше много така натокан инженер, правеше едни страшно интересни разработки от типа на нещо като хибрид между самолет и кораб. Много интересно, няма значение. Този пич идва тук, той по-възрастен от мен, може 4-5 години, сядаме, хапваме и той ми разказва какво става там. Той затова дойде специално. И ми вика, в Крим в момента
подчертавам, това е един месец преди референдума, 23-4 февруари, т.е. това е непосредствено след клането в Киев, което беше между 18 и 21 февруари, когато разстреляха Небесната сотня, снайперите, убитите, там разстрелите в центъра на Киев. Клането беше от 18 до 21, този човек дойде 2-3 дена по-късно тук. И ми казва, ти знаеш ли вика колко е разрешение от договора между Украйна и Крим, руски контингент, който има правото да бъде тук в Крим? И викам, не знам. Ами вика, разрешение са 25 000 щика. Когато започнаха събитията на Майдана, те бяха 16 000. И след Майдана, сега за референдума, който ще бъде, са пристигнали още 6 000, значи 16 6, 22 000. Не, по-малко. 21 000 бяха. Значи са пристигнали 5. Защо настоявам на тази цифра? Защото той вика, а знаеш ли вика колко са украинските войски в Крим? Викам, не знам. Ами вика 22 000 са. Тоест с 1000 са повече, отколкото са руските. Тоест имате 22 000 от едната, с разрешени 25 и 21 000 от другата, или 22 по-скоро от другата, и те би трябвало да се сбият. Би трябвало да има голямо патакюта, всъщност нямаше нищо, един изстрел нямаше. Но оставете това и с него обсъждаме какво ще стане, защото още не беше минал 18 март. И той казва, седиме, вика, с един руски генерал в кръчмата и пием водка. И нашеница го пита, кажи сега, чий ще бъде Крим? Същия въпрос, дед вие го задавате. И вика руският генерал, който е от същия този корпус, тяпна, вика така водката и вика, будет, негър дал добро. Превеждам от руски, Крим ще бъде наш, негъра вече го одобри. Кой е негъра 2014 година? Барак Хусейн Абу Обама II. Защо това е важно? Защото ако Обама ни беше разрешил всичко това, Крим нямаше да премине в руски ръце. Защо? Защото след като Крим на 18 март беше гласуван и беше голяма еуфория, това хубаво. Ама ако погледнете внимателно картата, ще видите, че Крим е свързан с материка с една много тънка шиичица. И само един път през Армянс перекоп. Тоест цялото логистично снабдяване на Крим минава към материка, към остатъчна Украйна, която става враждебна. Ти нямаш сухопътна граница с Русия. Едно. Второ, цялата електроенергия за полуострова Крим е получава от материка от враждебната Украйна. Трето, всички телекомуникации, телефони и всичко останало, Крим го получава от материк, от враждебна Украйна. Четвърто, всичката вода, защото иначе той е много безводен, този полуостров, страшна катастрофа е, получават от Донецкия канал, който беше към Каховското водохранилище, Каховския язовир, който го взривиха по-късно по време на войната. И ако това нещо се прекъсне, то беше прекъснато за известно време, Крим много бързо става на солена пустиня, не просто на пустиня, солена пустиня става. Това, което преди е произвеждало. Тоест, по четирите жизненно важни критерии, Крим зависи на 100% от Украйна, не от Русия. Русия може да е гласувала, Русия може да е пратила войски, Русия не може да даде ток, Русия не може да изпрати припаси, Русия не може да даде телефони, комуникация, Русия не може да даде вода. Русия построи дебел кабел, който да захрани с електричество Крим няколко години по-късно. И Русия построи Кримския мост, който да направи поне сухопътно, да го кажем, съединяване с Крим през Керченския пролив 8 години по-късно. Значи, точно тогава тази власт, която дойде в Украйна, беше крайно враждебна към Русия и към Крим по естествени причини. В големи подробности в момента няма да влизам. И те настояваха да прережат всичките тия 4 комуникации. Щом сте гласували да бъдете с Русия, оправите с Русия, ние повече няма да ви ги даваме тия неща. Що да ви ги даваме? И пращаха специални такива саботажи групи от татари, от кримски татари, от тия на Джемилев, дето бяха, и те наистина гътнаха няколко високи стълба, които осигуряваха електрозахранването на полуострова. Обаче, кой даде заповед на киевското новото, бандитското, бандеровското, фашистското ръководство да прекрати с тия акции и да възстанови даже енергоснабдяването? Опитайте се, познайте от 4 пъти. Кой? Барак Хусейн Абу Обама II.
Не може Путин да им каже. Не може Путин да им каже. Обама го решава този въпрос. Така че, чие Крим отговаря не Пасков и даже не Зеленски и даже не Путин. Това въпрос се реши тогава от Барак Хусейн Абу Обама II. И до сега е така. Защото това, което са направили Кримския мост, показаха и доказаха, че могат да го удрят и могат да го прекъснат. Тоест, ако решат, пак могат да ги върнат в това състояние. Кабела, енергото, електричество е подадено, телекомуникация там вече е подадена. Вода няма откъде да подадеш. Взривиха Каховската дамба, т.е. това е язовирната стена и нещата пак станаха страшни, ужасни, кошмарни. Тоест ти не можеш да осигуриш съществуването на Крим. Ако материковата част на Украина или Киев като ръководство не е съгласно. Затова и те тръгнаха да превземат Херсонска и Запорожка област, за да могат да осигурят това захранване. И така както ги бяха завзели, ако бяха продължили, ако си бяха научили уроците и си бяха свършили работата с главата, а не с долната част на гръбначния мозък и на гръбначния стълб, както Путин ги прави обикновено, щеше да стане. Но Путин разсъждава не с горната част на гръбначния стълб. Такива са му особеностите. Какво да го правим? Знам, че е много непопулярно. България много хора ме мразят за тази работа, но това са историческите факти. Това е историята. Някой да прави някакви други изводи, ако иска. Да не говорим кой накара опълченците, след като взеха цялата украинска армия в Дебалцево в плътно обкръжение, кой ги спря да тръгнат към Киев? Те искаха да тръгнат към Киев и да решат въпроса веднъж за винаги. Нямаше вече друга украинска армия. Кремъл ги спря. После имаше Иловайск. Хванаха другата част на украинската армия. Пак в плътно, пълно обкръжение. Нямаше друга украинска армия. Пак искаха да ходят към Киев. Пак Кремъл ги спря. Вие ме обяснете или вие сами се досещате какво иде да рече всичко това и как трябва да бъде възприемано всичко това и що за Владимир обитава и Кремъл и взема решенията за Русия. Така че на въпроса какво ще става за Русия и чи е Крим и чия е Гренландия, оказа се, че Мутте Уруп Егеде, това е бивши министър-председател на Гренландия, той е инуит между другото, до 2025 година стана датчанин, Йенс Кристенсен или забравих как се казва. Гренландци се оказаха по-окомуш момчета. По-окомуш. Те, не знам дали сте виждали, той е дълъг разговор. Ние надхвърлихме 3 часа, даже не знам вече. Той затова му умря и картата. Паметта вече свърши на диктофон. Гренландия има жизнен стандарт среден брутен вътрешен продукт и среден доход на глава от населението около $58,000 на година. Ако погледнете средните американски доходи, нали Америка иска да ги присъединява, ще се окаже, че 80-90% от щатите имат значително по-нисък доход на глава от населението от Гренландия. Зачем са взели име на гренландците да се присъединяват към по-беден, нека да е по-голям и по-силен? Защо име? Той ще дойде, ще им реши въпросите. Датчаните изправно ги решават тия въпроси. Дания не е голяма страна, но все пак си имат една викингска така, как да кажа, менталитет и отговорност и думата им струва. И като са казали 60% ние дотираме Гренландия и съответно гарантираме изкупуването на цялата гренландска продукция, която се произвежда, риболова и всичко останало. Има Sea Polar Foods, се казва една огромна датска компания. Всички най-богати датчани са съучредители, имат дялово участие в тази компания, която продава по целия свят. В това число имаха представителство и в Москва. И в Киев имат все още представителство и продават морски продукти, една голяма част от които естествено са наловени именно от Гренландия. Тоест Дания гарантира изкупуването на продукцията, точно както пример дед го дава с консервената фабрика, държавната обаче в Димитровград, която гарантираше съществуването и доходите на 26 села селищна система Димитровград, които от бахчите си знаеха къде ще видят резултата от труда си и си правиха по 2-3 заплати. Сега като няма консервената фабрика, като няма държавната, селата са умрели. Жерито го знае, като всички останали села в България. Дания поема тия отговорности. Дания си носи отговорностите. Америка какви отговорности ще носи? Трамп им предлага по $100,000 на всеки в джоба и айде гласувайте. Няма да стане тази работа. Те да не са идиоти. Може да има мръсници и предатели, но те не са толкова много. И аз така мисля, доктор Пасков, за нас беше изключително удоволствие да ви слушаме. Вие сте невероятен събеседник. Има още толкова много... Не, наистина, сериозно. Има толкова много въпроси, на които хората искат отговори, но ще ни трябва
още поне няколко предавания по толкова. Искрено ви благодаря, че ни оказахте тази чест и че бяхте сред нас тази вечер. Нямам думи как да опиша разговора днес. Надявам се да ми простите грешките. Аз не съм професионалист и съм ко-водеща. За мен беше истинско удоволствие да разговарям с вас. Аз обаче съм длъжен да благодаря на всички, които подпомогнаха нашия канал. Винаги го правя чисто традиционно. Ще ме изтърпите минута и половина. Искам да благодаря на Гергана Пейчева за супер стикера. Добър вечер, доктор Пасков, и на всички. Наталка, така ви се познавате явно. На Иван Андреев искам също да благодаря. На Бисер Systems лаборатория, един от най-редовните. На Cyberman BG искам да благодариме, за което на слуга Акита Ино. Той мисля, че не бяхте ли в Швейцария, бе, да му се не види? За всичките ми четириноги за народната медия. Вие там, я си признайте, напишете отдолу, ако обичате. На Марио Габеро 9327, вие някаква българска колония май сте тръгнали да правите в Швейцария. На Virus and Gods, добре, опасно название, трябва да се занимаваме с вас. На Цветелина Цветкова 2354 искам да благодариме. На Христо Патеров 2095 също. На Virus and Gods втори път. Един път е достатъчно, няма нужда от втори път. Димитър Николов То и я стана член на нашия канал за 6 месеца. И на Мартин Гергов 8222 също искам да благодарим. На всички останали бъдете живи и здрави, въоръжайте се, но не само с овче търпение, носете си личната отговорност, спазвайте правото на редактора, изключете си телевизорите, включете си такива канали или такива водещи, или такива ко-водещи, и всичко останало трябва да се приложи. Ако не се приложи, няма да се признавате. Ще продължаваме напред, докато се получи. Така че умиране има, предаване няма. Но всъщност то и умирането ни не трябва, така че войните се печелят не от геройски загинали войници, а от войници, които са победили, оцелели, оживяли, за да построят по-добър живот за себе си и за децата си. Така че дай да не бързаме с някакъв излишен героизъм. Не е нужно геройски да се умира, нужно е хитро и умно да победим. Това е от мене. Джерито също има да каже нещо. Не, аз ще се обадя утре, дори ще пием кафе, повече ще говорим, приятелю, но още веднъж от всички, от името на Величие, още веднъж ти благодаря, че в най-трудните моменти на най-големия бой ти застана и взе правилната позиция, нали, така както я чувстваше. Също го направи за Киро. Значи, аз ти казах вчера, в този канал имаш страшно много почитатели на нещата, които правиш, създаваш като информация, и времето наистина, когато човек има какво да си говори, то никога не стига. Пак ще се обаря, пак ще те поканя да дойдеш тук, така че винаги може да разчиташ на нас за каквото трябва и както трябва. А градивната критика винаги е полезна. Въпросът е не да я слушаш, а да я чуеш, защото като я чуеш, ти я разбираш. Но пък като от друга страна, като видя какво правят Сиво, приятелю, те от всякъде го бомбандират по 24 часа и имам чувство, че той човек просто трябва да спре за 3 дена да се отърси. То проблем след проблем след проблем след проблем, и утре са му изкарали още 20 тома за някакви обстоятелствени проверки, които те нямат. Нито една. Утре за мерките, приятелю. 20 тома, като главният свидетел, обвинител е Симотека. Разбираш ли, човек? Това е извън моята система за разбиране. Вие днеска ми преизпълнихте седмичната доза от комплименти и аз, да ти кажа честно, вече съм малко... сега ще си вирна, но с мене няма може да се говори поне няколко минути. Вчера ти казах, тук не правиме отговори, въпроси, писани ала-бала. Просто тук сме много хора и винаги го правим като разговор с приятели, но говорейки си приятелски, за да можем да снишиме нивото и, нали, хората да се почувстват на едно ниво, да могат свободно да комуникират, ние засягаме всички текущи теми. Било то Румен Радев в момента, било текущи избори, било положението на Величие и тяхната стратегия или не на поведение. Било геополитиката, макар че днеска обърнахме много внимание на геополитика, която, често да ви кажа, ние сме никои. За мен е по-важно България да се възроди, да имаме
да имаме какво да правиме, защото ако не го направим по най-бързия начин, България, чакайте, максимум, не знам дали ще изкара 3 години и не станем федерация. Защото една територия, която не може да изхранва собственото население, прикъсаш Царова, 100 евро глоба, приведи ми ги по револют. Така, една територия, още 100 евро. Една територия, която не може да изхранва собственото си население и не може да плаща заплатите на пенсионерите, построили територията, това вече не е държава. Не е държава. Пасков ще го потвърди. Колония. Колонията е антидържава. Колонията е друга държава. Ако ни поне храната си да се храниме, ние я създадем по най-бързия начин. Да можем да генерираме нещо като висок продукт с висока добавена стойност, да пълним този бюджет, да изхранваме тези пенсионери и тази безбожно голяма администрация. Хора, ние сме пътници. Това е икономика. 2 и 2 е 4. И Пламен ще ви го каже. Но ще го оставим за друг път. И Архимед даже ще го каже. Аз кой съм? Архимед ще го каже. Няма страшно. Да, много ти благодаря, приятели, че ме уважи цялото ми сърце. От мен е кафето, да знаеш. Ти ми каза, не дей да идваш наяден, демек да хапнеш, спокойно, аз съм на диета. Разбираш ли? В тези трудни времена. След тези уводни думи на доктор Пасков и на Жулио, аз само ще кажа, че без геополитика България не може да взима самостоятелни решения, дори да се изхрани сама. Така че беше много важно. Тук дойде един професионалист, който разбира както от изтока, така и от запада и беше важно да чуем неговото мнение. Пожелавам на нашите зрители здраве, приятна вечер и до нови срещи. За мен беше истинско удоволствие да бъдете наш гост, доктор Пасков. Благодаря.